меня под газом артехнутый, ты что? Помнишь, один под газ запустил? Пак мы на этом глянули, что это сцена. А это какой-то сидит, мне будто моторки, держатки. А вы как выводили все? А вы как на заре и создавнута спирачка, само я такой вечно упрен. Те сейчас раз и прибьет, как куча там, как куча там. Только как бы дропни на дом. Спокойно. Толще? Или потик? Дай на заре. На заре? Дяс. Газ! Газ! Оп! Стопка има, обаче той сиди седнал. Чук, укачва ли супер? Да. Дай пик, дай! И там ста. Тука! Златку гарі дай! Ей, тука! О! О! Кракалі то забуля? Держи. Стришна будет. Стришна люк? Леку. Где борза? Я вечер да борза ще.
Амир. Ой, направь, дай, ну кричала, сам куда? Дай малку напред, после пак назад. Що ти салон? Е, твари тряста. Пипселе, пчеш. Провока! Эй, там на една страна. Ей, мога да ща го, мое! Голям майстор! Иска като манекена нещо. Ей, дай да го гали. Ей, че какво ли моторче, швидце, ща работа като тошко. Ей, само му падах за седалката. Я скъдам едно, тъй тука. Не, не, тъй, тоя прак минахме. Ами така беше лигнал. И аз после като видях, те минават от тази страна. Слушка, става коса, да? Пак да го пробвам. Търси. Само за варка. Много се обляка, брат. Много е, Саша, хвърда си урма. Еми... О, коса, знай, знай ли са? Няма да бара вас, нали? Дай го назад! А, тук става, ама ще обрулят клонки. Да. Тук има прак. То са, сега ще видиш сега махта, какво ще стане. Той е... Ето кой. Кадро. Тя е много здрава, човек. Двигателът работи много хубаво. Много хубаво. Тот му работи, много оборот има. Само трябва да, само трябва да завета от петя на санката. Давай, аз си ми къде да завидаш. Тук не се вижда, да. Ще се завих ви за зарядата да избих ви тук. Да, хубаво е, че кой мотор си ще мотор. Няма камън, няма който камън. Ляко, ляко! Дай! Падаш коловоза е гад! Браво, гад! Браво, дръж! Атака! Стой го! Той е здрав! Ай! Мачкай! Той е джедака здрав, тоя кара. Той има ниски, много хубави ниски. Виж как изгледа. Мир. Катя, но так се уби. Просто уби, само така да го качи. А, цвайката ли? Да. Тръсата много хубава ли? Само така да го докараш. Тя ако се качи, са роди си. О, агента Джурка. Ей, чучо, къде бе? Нищо е, тук. Тя вари навсякъде. То ще е така, той го знае, той го знае. Браво! Чакай!
под... Эй, Митко, заспали, бе! Мимо ракав човек до лома, той без мотор. Някой си забрал цвичката.